Студените нощи, когато пиян сънят се търкаля на моя таван, когато луната тъмнее от грях, когато висва над мен моя страх обесен на острия ръб на нощта. Подавам ти своята бледа ръка на теб, непознатия, смугло красив, потаен и битумен, жаден и див. Едва 19 години живял, а всичко опитал и всичко видял. Подвластен на никого, ничий. Сам свой. Но тръгнал към мене и истински мой. И паднал по пътя си, плакал, грешил. Но нежност момчешка за мен съхранил. Ръката ми властната, жадно поел. Единствено с мен ще си толкова смел. Ела, ще измием луната от грях. Ще хвърлим трупа на умрелия страх. Ще пеем след нежния корабен глас на морската нощ в добрия Бургас. После, когато тя тръгне назад и слънцето бликне над нас благодат, мечтата надраснал, усмихнат, смутен, ще тръгнеш реален до мен в моя ден.